смело ви. Добре, така се прави в Европа. Вие ако искате, както искате. Ето тази програма имате вие. Ето я. Не е такава програма. На те можете да не можете да се тренирате. Дайте един. Добре. Андро ви я даде. Не се оправдавате сега. Всички знаят, само ти не знаеш. Той е много му говорите. Се прави много интересно. Това има 5 програми сме оставили. На входа на ресторанта. Стойка. Ай, Марки. Избия! Затвори, затвори! На Вултов! Вени, върни се! Вени! Марто! Стойка пред него е! Тръгвай! Зея, много добре! Тръгвай, Стиви! Те, които говорят за профиската тояга, нека да бидат като директор на школата на днес какво се постигне. Не стигнеш, защо не се вързаш? Това са хора, които са нахранили, те сега са да си вземат заплатата и той не го интересува, разбираш. Тук отчита дейност. Даже е сърдит на живота, че са го изпратили да отговаря за този турнир. Стой, Стиви, стой! Добре, Вудов, пред него, стой на близото. Вудов, стой не там, стой не. Стоп! Добре, спокойно. Спирай! Айде, Стиви, на другата страна.
Тръгвай. Айде, Стиви, помогни му, Стиви. Стойка, средата. Десно! Много добре, спокойно. Знае го, Емони. Оги. Браво! Без паника пас. Браво! Айде, Мони, ще оставя този да няма чувство. Айде, Много добре, Бутов. Браво, Бутов. Айде. Айде, Стиви, центъра. Айде, един. Чисто Георгиев, дай Георгиев! Стига сте отстъпали. Стойка, стига сте отстъпали. Оги, излез от вратата. Стойка. Така, стоп. Това е Стоянчо. Стоянчо, така стой. Айде, Оги, събуди се. Отгоре. Стиви, отвори. Стиви, ти си. Стиви, гледай напред, не назад. Стиви, гледай напред. Айде, Стиви е взе. Не, да не един нали. Стиви, прибирай, Стиви. Ти си, Стиви. Спокойно, ще излезе. Спокойно, бе, човек. Спокойно си. Събуди се, де. Бутов, имаш човек, бе. Спокойно, гледаше. Това е. Стойка! Стоянчо, говорим! Ти, аз! Да си говорим, не и двамата да тичаме на едно. Стиви, излез! Стиви! Много добре, Стойка. С него, до край! Не, там не е встрани, Стояне, не е встрани. Не, така му пречат на напред. Стоянчо, излез малко напред, Вратар, добре, наша. Разделяйте, Иво! Къде тичаш на страни? Стойка ближи! Напред, тръгвай, не може. Влезе навътре. Айде, виж го, Иво, няма место навън. Само навън. Дани! Айде, тръгвай напред, нищо. Върни се до него. Добре, ти си му. Стоянчо, давай им указания. Дълбочина, Стояне сега. Стойка, стига, бе! Закъснява! Стойка, с група, стига! Трима! Спокойно играйте, бе, деца. Стойка, айде, бе! Има фал, бе! Прави се сами фал! Стоп!
Обърни с лице, с лице. Пред него! Стойте близко, не се разделяйте! Не се разделяйте! Чувате ли, Марко, стоиме? Стоиме, не съм мъртв! Пред него, Върков! Пак се разделихте! Стойка, престани с фалове, с гръбта, какво ще направи? Марти, излесете! Марти, по-напред! Дай, Стойка, главата! Иво, нищо не пазиш! Иво, нищо не пазим, Иво, ай, обърни се! Спокойно! Стояне в средата, да малко напред, в средата! Да, Иво, тръгвай! Хайде, спокойно! Стояне, влез малко навътре. Стоянчо, влез малко навътре, ако взема да я блокираш. Айде, Оги, направи. Айде, има казание, айде, затвори го. Оги, кажи вратар, за да я пусне той. Говорете си. С него. Айде, помогни, Бутов, помогни! Не стой, Иво, влез малко по-навътре, няма къде. Така, влез ето това е. Чакай го да си вържи обувката. Спокойно, не ерите! Спокойно, умната! Марко, Зея, много добре, пас на Иво! Удар! Давай, да си я вземеш, много добре! Пас на стойката, Ти си, Стояне! Кой чакаш топката? В средата, Иво, иди в средата! Тръгвай! Остани в средата, Бутов! И удар! Бутов, атакувай! Оги! Тръгвай, Бутов, тръгвай! Взимаше, спокойно! Давай, Зея! Стойка, ти си! Айде, върни Иво! Защо чакаш да ми излезе тази топка?